Здравейте, хора, дами и господа. Започваме нашата нова поредица на Survivor. Ще играем за специални чикове. Благодаря, гледайте сега. Хайде да продължим към играта. Започваме, дами и господа. Зарежда нашия свят. Давай, зареждай. Ще правим най-хубавите чукове на света. Аз имах малко, работих по тази работа. Дами и господа, чакам малко да зареди рендър чънковете батка. Опала! Чака чупим батка. Хап, хап. Така, клякаш батко и той става кирка баткото. Чупим, събираме материал батко. Така, пам, па. Така, кон да го блъсте. Опа, тук има роди батко. Опа, хоп. Мамо, паднах ми на високо батко. Добре, утре ще продължим, дами и господа. Благодаря ви, че гледахте.